Вие сте с поредната светска емисия. Последната новина е, че в дивата Албена възпя последният български милионер. Колеги, видео. Кой милионер поред си ти? Как си се изтупала в глава до пети? И всички други късашки, с теб не може никой да се мери на пари. Кой милионер поред си ти? Как си се изтупала в глава до пети? И всички други късашки, с теб не може никой да се мери на пари. Темахици вече в сутрешните новини, че всички други късашки, с теб не можел никой да се мери на пари. Кой милионер поред си ти? Темахици вече в сутрешните новини, че всички други късашки, с теб не можел никой да се мери на пари. Айде сега всички на масите! Много секс фактор в теб. Знаеш ли, знаеш ли? Виж, сто очи как те следят, повод си да изневерят. Знаеш ли, знаеш ли? Имаш всичко и дори ти не търсиш мъж с пари. Просто мъжете с много пари те търсят теб. Тялото ти е опият, само да го гледам и ми се свят. Дяволът днес пак е заед и да го замести ще прати теб. Тялото ти е опият, който го погледне и му се свят. Не съм против, с мене си играй, просто ти си най-най-най-най-най.
Boş kadehler masamda dolarken, taşarken onu gördüm karşımda, bir edepsiz merkaba. Geldi ve ansızın oturdum inadına. Bir afşı ki Allah dedin, öylesini ben hiç görmedim. Diğerleri sadece sevebilir ama bense uğruna ölebilirim. Bir akşı ki dünya dedin, bu gece bana dar mı eririm. Gözlerine baksam, inanacaksan söyle rakı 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 büyük. Тялото ти е опият, само да го гледам и ми се свят. Дяволът днес пак е заед и да го замести ще прат от теб. Тялото ти е опият, който го погледне и му се свят. Не са против, с мене си играй, просто ти си най. Кажи честно. Писна ми от дубликати, да ме мачкат в Мазерати.